Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Брашенстата мана е гъбично заболяване, широко разпространено у нас. Освен зеленчукови култури, тя напада и много декоративни растения – розата, хризантемата, божура и други градински цветя. Първоначално брашенстата мана покрива с бял налеп младите пъпки и листа, а накрая може и цялото растение. Върху листата първо се появява бял налеп, който се оплътнява, разраства и придобива брашнест вид. Нападнатите листа се набръчкват, изсъхват и окапват, литораслите се изкривяват и понякога прекратяват растежа си. При доматите петната пригарят и листата се деформират. При пипера листата бързо увяхват и окапват. Когато брашенстата мана порази голяма част от листата, растенията отслабват и плодовете съзряват преждевременно. Спорите на патогена се разпространяват чрез вятъра, а добрата новина е тази, че ако едно растение е заразено, то съвсем не означава, че непременно ще се разболеят и останалите. Брашенстата мана е специфична за приемника. Например, брашенстата мана, която засяга тиквите, не е същата, която засяга цветята. Брашенстата мана обикновено отнема около 7 до 10 дни, за да завърши развитието си. Препоръчително е да се пръска на всеки 7 дни, за да предотвратите репродукцията на спори. Отлична превенция на брашенста мана ще бъде лечението с менни препарати в началото на пролетта и късната есен след листопада. Това може да бъде 3% бордолезова смес, с която ще трябва да обработим и ствола, както и клоните. Пръскат се не само стъблата, но и почвата около растенията. Избягваме и минимизираме риска от брашенста мана, като избираме устойчиви сортове растения. Осигуряване на добра циркулация на въздуха, отглеждане на опорни конструкции и на участъци без засенчване. Втората половина на юли се прекратява подхранването с азотни торове. Използваме фосфорно-калиеви удобрения. Дезинфекцията на инструментите, чрез които се прехвърлят спори от едно растение на друго, използва се силен оцет или белина в съотношение 1:10. Редовно преглеждане на по-старите листа за инфекции и отстраняване. Болните части от растенията се изрязват и изгарят. Лозарите е добре да засаждат розови храсти в началото на редовете с лозите и в средата на лозовите масиви. Розовия храст е като показалец за бъдещото здраве на лозите и по него се срещат най-опасните болести – брашенста мана и сиво гниене, както и кореново гниене и бактериален рак. Доказано е, че паразитите и заразите атакуват розовите храсти винаги около една седмица преди лозата. Природни средства срещу брашенста мана. За да приготвим разтвор, нарязваме на ситно 4 глави чесън, добавяме в 10 литра вода и поставяме на котлона да заври. Изчакваме да изстине и напръскваме растенията. Използваме и настойка тинктура отвара от люспи от лук и чесън. Видео има в моя канал. Най-доброто народно средство срещу брашенста мана се счита содо-млечната смес. Тя се приготвя, като към половин литър мляко се добавят 3 равни чайни лъжички сода и половин чайна лъжичка течен сапун. Разбърква се и се пръскат листата от двете страни. Доказано е, че млякото и млечната суроватка работят и без сода бикарбонат. За предпочитание е да се използва високомаслено мляко, защото фероглобулинът в млякото е активната съставка срещу гъбичките, а мазнините благоприятстват прилепването. Друг метод е използване на горчица на прах. За нея има видео в моя канал. Универсално средство е разреден калиев перманганат 5 грама в 10 литра вода. Използва се бледо-розов разтвор. Добре се отразява и разтвор на дървесна пепел, който се приготвя от 1 кг дървесна пепел в 10 литра вода, престоява 1 ден, прецежда се и се добавят 20 грама разтворен домашен сапун. Стриктно се пръска през ден. Дървесната пепел е много добро средство при оидиум при лозите. Кислородна вода 3%, слагаме 2 супени лъжици в 1 литър вода. Пръскаме на 7 дена всички растения. За профилактика срещу брашенста мана поливаме 3 пъти в сезона краставичките с слаб разтвор на гранофорин, гранулин. Ако видеото ви е харесало, натиснете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!